Врачет? Какво правиш, врачет? Ти какво правиш, бе? Нищо тук чета буквара, бе. Буквара? Часа. Тъс коя буква, врачет? Коя, бе? Тъс. Това е А. 3 пъти А пише. Буквизана ги не част по да мамо. Абе, какво тук пише тъпърлаг, бе, врачет? Здравейте, приятели! Аз съм Джеки Стайл. Искам да поздравя всички мои приятели и фенове с най-ненормалния ми кючек, азбуката на български. 3 пъти А, 3 пъти Б, 3 пъти В, Д, 3 пъти А, 3 пъти Б, 3 пъти В, Д. А ти тупърлак, ермалак, ю, я, Good.